така, продължаваме с също усмихнатите ми гости, Станислав Станев, точно до мен, добро утро, Мария и Иляна. Добро утро. Добро утро. Как ви се отрезява 1 юли? Станахте ли много рано сутринта да го посрещате? July morning или? А, July morning. А, за него става въпрос, значи. Това е изцяло български празник, което е хубаво. Да, нали? July morning е изцяло български. Да, изцяло български. Но тук се заражда, той Джон Уолтън, затова остана в България, защото никъде не се чувства по-добре. Никъде няма толкова много фенове. Това е изцяло български празник. Трябва да го официализират даже според мен. Като, добре. Като български, защото се зародил в България. Вие посрещнахте ли го някъде? Не. Не. Щом сте тук при мен, значи никъде не сте били. Как да се казва? Сега го посрещаме. Сега го посрещате. Да, малко по-късничко, но няма нищо. Не спах цяла нощ заради това интервю и малко ми е нервно. Нервно, да. Какво си представя през нощта, че ще се случи на интервюто, че чак не спа? Представиш ли си? Не е въпроса, какво си представях, какви въпроси се задавах. А какви въпроси ще ти се задават? Не, какви аз се задавах. А ти си задава. Да, иначе... Да. Има ли някой по-сериозен въпрос, който може да кажем в ефир, който ти се задава през нощта или да го пропуснем? Колко е часа? Колко е часа, добре. Да. В момента е около 10 без 25. Благодаря. И така, Мария, разкажете ми малко за това какво се случи, какви са новите награди, които получихте. Бяхме на фестивал театрален в Благоевград, Талончино, където спечелихме наградата за хореография и пластика. Йоана Гинова печели специална награда театрална и 12-класниците всъщност, които сме в трупата, печелим специална награда бъдещи колеги, с която всъщност сме приети в Югозападен университет на Йофи Трилски в Благоевград. А, така. Аз даже това не го разбрах за пластиката и хореографията. Между другото, точно това ще ще ми бъде въпросът. Как се печелят театрална трупа награди за пластика и хореография? Явно, защото спектакълът е без думи и затова се решили, че е хореография. Моята приятелка Нешка Робева ще ме поздрави за това. Ама така де, то всъщност няма значение. Те горе-долу сигурно раздават на всички награди. Мен ми е по-хубаво, че тези искат да играят и да са заедно и за това ще отидат и в Лозенец, има международен фестивал, който не е със състезателен характер, слава Богу. Сега предстои в Лозенец? Да, от 20 до 30 август. Ама колко хубаво пък то, пък точно от 20 до 30 август. Как така се случи, не знам. Просто им се играе. Така че и искат да са заедно, е сега казаха, то въпросът е да сме заедно и да върви купона. Явно е купон в цялата работа, всичко е купон. Е, то е игра, какво да е? Като е игра... Е купон. Да, няма. Добре. Как. Освен това, какво друго се случва покрай вас в трупата, в тази експериментална театрална трупа? Кой да попитам? Станката и Иляна? Айде, Иляна не ми е казала нищо още. Ами общото сме много различни хора. Всеки се занимава с различни неща, дейности, инициативи, но театъра ни обединява. И това ни прави много специални. Затова и представлението ни се нарича миграция на белите китове, защото както тези животни се събират по средата на океана от всички краища на света, така и ние сме изключително различни характери и хора. С различни идеи, различни възгледи, от различни училища. И театъра ни обединява и ни прави едно цяло. Ставаме много сплотени и всеки с различията си е уникален. И затова е представлението ни толкова страхотно. Уникално. Да. И въобще всичко е уникално. И Станислав и той е уникален и въобще ставате една уникална трупа. Кажи ни, Станислав, нещо друго подготвяш ли за следващия сезон? Нещо, което ще работите с децата? И да кажа, не знам дали ще, ще бъде това. Ами, не, защото тръгваме да правим едно, пък после се окаже, че правим съвсем друго. Винаги залагам на това, което те самите подават. Защото те носят темите и проблемите на днешния ден. Те носят надеждата за бъдещето. Кои са проблемите? Тогава ще ви дам така въпроса, ще го перефразирам. Кои са проблемите, които те ти носят? Кои са тези, които... Това, което тя ги интересува и върху което може да работите? Ами, тя ги интересуват много неща и най-вече са расте едно поколение, което е безскрупулно по отношение на свобода, по отношение на независимост. Те си искат своето и го постигат, независимо от начина.
и няма кой да им го отнеме това. И ние трябва да спрем моето поколение по-нагоре да ги учим на нещо, защото то няма на какво да ги научим. Ние сме много повече роби, отколкото те. Те държат на свободата си и я постигат. Целта оправдава ли средствата, Мария? Понякога да. Все пак, когато човек мечтае за едно нещо, според мен трябва да се бори до края да го постигне. И ако искаме тази свобода, за която Станката говори, не трябва да се ограничаваме по някакъв начин, защото в изкуството ограниченията по-скоро пречат, отколкото да отварят нови врати. Аз искам да питам Илияна, преди да дам възможност пак Станката да ми отговори на един невероятен въпрос. Искам да питам Илияна, предния път Станката дойде с други двама от вас, които също бяха много така позитивни младежи. Всъщност през вашите очи искам да те попитам как изглежда Станката. През твоите очи как изглежда той? Тъй като този въпрос предните младежи не можах да ги питам. Странен. Да. Това е... Но странен в хубавия смисъл на думата. Много е различен от останалите хора и изобщо възгледите му за света са уникални. И много неща съм научила от него. Когато започна да говори, просто ме пленява. И... О, Боже! Не, наистина е така. Какви неща ще научиш сега за себе си? Много умее да въздейства на хората. И дори понякога, когато се шегува с нас, ние си мислим, че ни говори сериозно, пък той просто си прави шегички и ни базика. Мария, през твоите очи? През моите очи изглежда различен отново в добрия смисъл на думата. Еми, не може да е в лошия пък смисъл на думата различен. Еми, понякога. Или само в добрия смисъл на думата изглежда различен. Според мен само в добрия смисъл на думата. Другостта е нещо, което хората не винаги успяват да възприемат, но мисля, че ние всички в тези успяваме да видим от добрият ъгъл нещата. Какво се изразява неговата другост? Не от обичайните режисьори, които просто... Не, че съм имала аз между другото, други режисьори. Но се спривариме, ще я да видим колкото. Не, че съм режисьор. Изпривари ми въпроса, да. Ще я да те задам точно този въпрос. Как сравняваш и спрямо колко режисьора сравняваш? Може би вижданията ни са били други. Спрямо... Да разбирам, че той е близък до вас. Да. По някакъв начин ви открива. Да, да. Намира близък път до вас. И заедно можете да постигнете неща. Има една игра Цветя срещу зомбита. Много ми харесва, че цветята винаги побеждават. Трябва да си абсолютно малоумен, за да не победят цветята. Такава е играта. Много е лесна. И лесно се превърте. Тя ме успокоява така си играе, защото все пак цветята накрая побеждават зомбитата. Много е хубаво. Тук да си представим, че ти представиш себе си като едно цвете, което ще победи не, зомбите, не себе или, като едно, аз... или като едно зомби, което ще бъде победено от цветята. Аз тренирам цветята да се справят с зомбитата, т.е. в ролята на зомби влизам. Влизаш в ролята на зомби. И то винаги е по-интересно, да, да си безсмъртен по този начин. Така да е. В Малкия принц има един такъв момент, където той казва... От милиони години розите произвеждат бодли. От милиони години овцете въпреки това изяждат розите. И тази война не била важна. Това е войната. Това е войната. Аз ги гледам като цветя, обаче им правя бодли. Сигурно овцете ще ги изядат. А може всички. И да не ги, може и пък те да ги набудат. Не съм виждал да се случва още в този свят, пък и в исторически план не се е случило. Тъй, че овцете накрая винаги ще победят. Не за друго, защото са повече. И имат и копита, и какво ли не още. И даже не можеш да ги охапеш, защото така са се покрили с вълна, че то няма къде да захапеш. А коя е театралната постановка, която вие искате да поставите заедно с Станката? Имате ли нещо, което искате да направите след миграцията на белите китове? Лично аз нямам определена постановка, която да искам. Просто искам да продължавам да играя, защото изкуството за мен е голяма част от живота ми, значително важна и просто искам да продължавам да се развивам и в тази област. Миграция на белите китове всъщност е авторско представление. То се роди от нас и от Станката.
И на мен ми се иска да продължаваме все повече и повече да правим такива представления, понеже чрез тях ние откриваме себе си. А кое ще е следващото представление? Никой не ми казва тук от вас тримата. Добре, кажете ми на следващото представление. Ще се опитаме да направим... Не мога да изкопча нищо. Упражнение по стил на Раймон Кюно. Там е една история разказана в 100 варианта. И ще се опитаме пак така, чрез чистата игра да заложим абсурда и парадокса в така... който те носят. Още не знам даже какво ще стане. Но това е план А. Предполагам, че ще стигнем до план Б, защото винаги така става. В крайна сметка, като тръгна да правя нещо с тях, да искам да правя нещо, винаги те побеждават. С колко човека работите в момента? Дори през лятото продължават? В момента тези са 10. Сега лятото те заминават. Те са абитуриенти повечето. Остават 4-ма май. Доколкото знам, има и други желаещи да се присъединят. Така че аз очаквам тези нови запознанства и много зависи от това как те ще реагират на този материал. Ако не им хареса, сменям веднага. Така, подаваш, че... виждаш обратната връзка. Да, да. Аз така работя, сега имам и кандидат студенти за надпис. На този принцип. Каквото те точно свършат... Точно ще да те питам, тези млади хора заминават ли за надпис? Не. От тези 10 не. Човека? Поне един? Едно момиче ще кандидатства до година, другите няма да стават актьори. Което е още по-хубаво. Защото така, става театър в чистия му вид. Всичко е на игра и нищо повече. Няма болни амбиции, няма да се борим за награди, за вниманието на публиката, непременно няма го храма. А има ли намаляне на интереса към надвис, това да бъдеш артист сред младите? Намаляне на интереса? Да, намаляне на интерес. Не, той последните години даже се вдигна така като поради популярността на сериали и така нататък. Много колеги, страхотни актьори, почнаха да играят в телевизионни сериали. Киното отново набира скорост. Да, българското кино. И затова младите са привлечени. Въпросът е, че театъра става някак продължение на телевизията, което не е хубаво, защото това е нещо съвсем различно. Интересът е свързан по-скоро с... Много от те и професорите го казваха в интервюта, гледах миналата година, че много от тях не са гледали нито една постановка и всъщност не знаят нищо за професията. А тя е доста жестока. А амбицията е просто да бъдат известни, така ли да разбирам? И до някъде има го и този момент. Една част от тях просто не знаят на къде са тръгнали. За какво а от тях биха ли станали артисти или ще станат посредствени артисти, не знаеки на къде отиват? Не, тя посредствеността... Така, посредствеността е, преди малко я пита дали целите оправдават, дали средствата оправдават, какво беше целта, оправдават средствата. Според целта, съответно използваш едни средства и всъщност средствата те правят посредствени. Нали? Посредствата, които да използваш всъщност. Да. Това те прави посредствен. Така че дали ще станеш посредствен актьор, зависи от средствата. А дали ще станеш изобщо актьор, зависи от теб. Зависи от самия човек. Крайна сметка актьор означава действаш човек. Това е. Или това действаш, или не. Средно положение няма. Това означава, че ви изпращаме сега от нашето предаване направо за новото предизвикателство, в което просто ще играят и няма да печелят конкурси, нали така? А не, конкурси. Тези... Лятото вече спираме с конкурсите. Спираме с конкурсите, отиват на море. Отиват на море 10 дена? Да, 10 дни на море и ще си играят представлението и ще се плечикат в морето и така. С тях ли ще бъдеш? Не, няма да мога, защото трябва да обърна внимание на кандидат студентите там. Изпита е 1 септември и не мога последната седмица да ги зарежа. Ще отида само за представлението да им светя. Аз така съм им казал. Като искате да го играете, организирате се, обажете ми се, аз идвам да светя. Аз съм осветител. Което е много важно, да. Всъщност.
едно от най-важните неща. Благодаря ви за този разговор. Не, благодарям. И отново и отново и отново ще ви каня, тъй като сте много-много интересни. Мисля, че не само за мен, но и за въобще за младите хора в града и въобще за онези по-различните хора. Тези, които мислят по-различно, тези, които действат и тези, които всъщност искат да правят нещо. Така че винаги ще бъдете добре дошли. Пожелавам ви едно много усмихнато и светло лято. Както казвам, да се хубаво да се изкъпите на морето, добре да играете и да, разбира се, да си починете. Благодарим. Уважаеми зрители, а на вас ви пожелавам една приятна събота и неделя, много усмихната и ползотворна и, разбира се, ако имате възможност, отидете и до морето.